До такава степен му знаеха концепцията наизуст, че те в момента, в който го видят и той само казва, да, започвайте, това вече е нелепо. В този момент аз се чудя не на треньора, а на клиентите. Здравейте на всички, надявам се да сте искрено добре. Днес искам да подхвана пак интересна тема, как да си намерите най-подходящия треньор за вас и въобще как да прецените дали е добър, струва ли си парите, които давате и така нататък. Записал съм си доста неща тук при мен, за да се подсещам, но на първо място искам да кажа, че нека никой да ни съди неговия си треньор. Също така, ако някой от треньорите гледа, да ни приема нещата лично. Разбира се, тук сме се нагледали на всичко, аз съм бил също някога там, аз си споделям опита в крайна сметка през всичките години. Така, на първо място трябва да знаете какво искате. Малко като предното видео, трябва да си знаете целта. Нали, това е ясно, защото всеки един треньор може да ви даде различно нещо. Какво значи това? Виждал съм клиенти, които просто искат да идват и малко да се разтоварят. Има клиенти, които искат да дойдат и да се научат на нещо. Разбирате ли? За всеки един треньор си има клиент. Така, много важно и финансовата ви възможност. Тоест, колко пари сте готови да отделите за един треньор. Като, разбира се, че когато давате повече пари, не означава, че е по-добре. Не се залъгвайте с това нещо. Но също е много важно да си направите добра сметка. Така, първото нещо, с което ще ги разгранича, за мен е персонален треньор и фитнес инструктор. И сега тук идва момента, в който ще кажете ми каква е разликата. За мен лично фитнес инструктор е човек, който работи към залата, помага на залата, приема клиенти от фитнеса, нали, и помага общо взето да постигат резултатите. Нали. Докато персоналният треньор работи индивидуално с вас. Какво значи това? Че в този един час работи само с вас. При фитнес инструкторите в повечето случаи има и група други хора. Но не съдя никой. И също така, ако вие тренирате с подобен треньор, не дейте да съдите или да сочите с пръст. Защо? Защото всичките момчета, които работят към залата, обикновено делят с залата. Следователно взимат това, което определя залата като сума. И понякога може да бъде ниска. И те нямат друг избор, освен да взимат по няколко човека. Защото ако тренират по един човек на един час, просто няма да излезне доходоносно за тях. Разбирате ли? Но за сметка на това, преди 10 години, когато аз станах треньор, макар че 10 лева струваше една тренировка, от които аз взимах 5 лева, въпреки всичко, аз ги тренирах само персонално. Дори и за тия 5 лева. Защо? Защото можех да дам качеството, което знам, че мога да дам, и беше приятно и за клиента, и за мен. Следователно в един момент работната ми смяна беше 8 часа, аз си препълних графика, нали, на 20 години ентусизиран, и в един момент започнах да работя още 8 часа отгоре извън работно време и започвах в 6:30 сутринта с ръка на сърцето, без почивка до 11 вечерта. Това беше един такъв тежък период, но пък нахъсан, нали. И дори шефа на залата беше дошъл от София, за да ми каже защо правя тази глупост, защо не тренирам по няколко човека на ден. И деня, в който аз реших да напусна, всичките клиенти дойдоха с мен. Защо? Защото въпреки всичко аз им дадах това качество, което смятах, че е редно да им дам. И така. Сега, ясно е, че персонален треньор най-вероятно ще струва повече парички, и ако не е във вашия бюджет, значи ще приемате да тренирате по няколко човека и няма да мрънкате. Ако има такъв треньор, който ще ви взима малко пари и ще ви тренира персонално, окей, чудесно, но в повече случаи няма да е така. Нали? Вие не можете да изисквате от човек, който взима по-малко пари, да ви прави така персонални тренировки. И ако сте в тази позиция, приемате това, което е. Защо харесвам персоналното и защо не харесвам толкова
когато има повече хора. Давам ви един пример. Днес съм решил, че ще уча единия от клиентите, примерно клек или мъртва тяга, или някое упражнение, което е по-сложно. Ами, на мен ми отнема толкова тренировки, докато човека започне първа да схваща. А какво прави другия човек, ако е на друго ниво или пък вече е научил мъртвата тяга или вече прави се. Тоест, той ще седи и просто ще зяпа, ще чака или как? И в този случай повечето треньори не дават такъв тип упражнения, а ви изреждат по уредите, за да може да смогнат на всичките в крайна сметка, но и същевременно, нали, как да кажа, да ви направя хубава тренировка. Но има много и клиенти, които обичат такъв тип тренировка. На тях да им се даде само посока, да им се каже кое колко да направят и ги правят смело. Разбирате ли? Но персоналното за мен си може да обучава на много повече. Другото, което е важно, да не ви гледа като една проста банкнота. Защото го виждам и това много често. Как да ви засмучи още и още пари, как да ви продаде това и онова, химия ли е или нещо друго, само и само за да взима повече пари от вас. Ако ви гледат като просто една банкнота, според мен това не е вашия човек. Разбира се, не очаквайте нещата да се случват изцяло безплатно, защото в крайна сметка човека полага усилия, но да ви гледат просто как да ви източат парите от джоба не е окей по същия начин. Здравето ви. Гледа ли ви здравето? Много важно. Не забравяйте, че фитнес инструктор или треньор, няма значение, по принцип, айде за фитнес инструктор да поговорим. По принцип, когато минават курс да вземат лиценз за фитнес инструктор, тях ги учат общо взето такива по-основни неща, учат ги, нали, как се правят техниките в залата и тем подобни. Никой не ви учи на хранителни планове, как да разчитате някои други неща, хормонално състояние, травми и тем подобни. Тоест, вие не можете да очаквате от всеки един треньор, че задължително трябва да знае всичко това. Особено когато работи към залата и неговата цел е просто, както казах, да ви помогне вътре във фитнеса. Нали? Не го очаквайте от всички. Но, за мен е много важно всеки един треньор малко от малко да е наясно със здравето ви. Малко от малко. Ако не е компетентен, ще ви изпрати на лекар, ако трябва. Но малко от малко да ви следи, да не ви контузва постоянно. Разбирате ли? Да не ви навреди. Дали с химия, дали с нещо друго. Нали? Виждате, че този човек е отговорен за вас. Това е добро качество. Ако всичко е през просото, пак ви препоръчвам да намерите следващия човек. Прогресирате ли? Не говоря само и физическо, може и ментално да бъде. Всякак. Дали вие просто прогресирате по един или друг начин. Това е много важно, но никога не сочете с пръст само треньора, защото много често може би вие се храните безразборно и правите каквото си искате и очаквате, че треньора просто една магическа пръчица и така ще размахне с нея и вие просто ще ви се получат нещата и ще отслабнете. Не. Няма такова нещо. Той може да ви е дал задание, но и от вас се иска малко от малко да го изпълвате. Но ако изпълвате и не прогресирате, това вече може би е някакъв проблем. Може би трябва да го изкоментирате, да се смени нещо, нали? Но е хубаво по един или друг начин да правите някакви промени и да прогресирате. Стои ли на телефона постоянно? Вижте, и аз си вадя телефона. И аз го поглеждам от време на време. В крайна сметка и аз получавам съобщения от клиент ли, от нещо друго, случва се да ми звъни. Но когато постоянно рови в този телефон и прави нещо адски безмислено от това да рови във Фейсбук или да изглежда някакви клипчета, ами 5 лева да ви драва не си струва. Защо? Никой не ви обръща внимание. Избутвате там времето и тренировката и това е. Искате наистина малко от малко да ви гледа този човек. Няма проблем да се извади телефона, няма проблем да отговори на нещо. Но не и нон-стоп да седи на този телефон и дори да не вижда вие какво правите. Дали ще се секнете, дали го правите правилно или не. И във връзка с предното нещо, където казвам прогресирате ли, вижте,
успеха по принцип не е само в това дали вие отслабвате или качвате мускул. Вие факта, че идвате на тренировки, разтоварвате, дори да седите на едни и същи килограми, понякога е добре. Защото най-вероятно, ако и това не направите, вие ще вървите постепенно към зле. Но факта, че вие идвате, тренирате за здраве и поне не отивате към повече килограми, и това е за вас плюс. И това е прогрес. Да знаете. Прави ли ви хранителни режими? Това е много болна тема за много треньори, което е малко странно. В интерес на истината, аз бях по същия начин, когато бях начинаещ, не се чувствах сигурен, не се чувствах компетентен, нали? И когато някой искаше режим, аз обикновено го препращах към моя колега и той ги правеше менютата. И той взимаше парите, което е много странно и нелепо. И сега виждам, страшно много треньори правят абсолютно същото. Не се чувстват добре, не се чувстват техни води, просто им казват там нещо да си смятат. И още по-лошо е, когато дадат тяхното меню, което те ядат. Абсолютно също. Вижте, няма нищо срамно в това нещо. Нищо срамно. Ако треньора дойде и ви каже, вижте, аз не съм компетентен, може би е хубаво да се насочите към еди кой си, това е, може би, пак една идея добре. Но ако просто ви подхвърли неговия режим, или ако просто ви каже, сметнете си само това и онова, няма да е добре. Пак казвам, в началото и аз съм бил такъв, яд ме е, сега вече, разбира се, това е може би най-важното нещо. Най-интересното е, че хората не разбират треньорите, че той за тях е това адски важно. Защо? Защото само с тренировки човека няма да види такъв прогрес. Естествено, че вие трябва да знаете и този човек как се храни, за да можете да постигате нещата, които слагате като цел. Тоест, тук има win-win и за двамата, нали? Много важно. Серт ли е с вас или ви остава да мрънкате? Тук ще го оставя, ще оставя едно поле, защото пак всеки един клиент сам си преценя какъв тип треньор харесва. Аз лично съм малко по-серт. Не обичам много да се лигават с мене. Разбира се, че има хахо-хихи, разбира се, че се лигавим също. Но когато става въпрос за мрънкане нон-стоп, категорично отписвам този човек. Може би един път, два пъти ще предупреда и отписвам този човек. Не бъдете вие на първо място този клиент, който само ще мрънка, но и е хубаво и за всички треньори да ни търпите този тип клиенти. Защото странно е, когато треньора ви даде посоката и вие просто си мрънкате там нещо, противоположно на това, което той ви казва, няма логика. Вие отивате и го търсите този човек, за да ви помогне, за да ви каже как да си подредите нещата. Той ви казва и вие казвате не. Не става така. Иска се малко воля, постоянство и да се работите в екип. Също така към треньорите. Ако допускате този тип клиенти, е лошо и за вас. Защо? Защото ще мрънка, няма да спазва, ще си прави абсолютно каквото иска и в един момент, когато види, че няма резултати, ще започва да хвърля вината върху вас. И в един момент ще потръгне към следващия инструктор или треньор и така докато намери подходящия правилен човек. Затова бъдете малко по-серт, изисквайте малко повече, слагайте някакви цели, следете нещата. Важни работи са това. Да, учи ли ви на нови неща или повтаряте едно и също? Така. Това е малко обширна тема, но не си мислете, че ако правите всяка тренировка нещо адски разнообразно, че просто значи работи добре, значи, че това е прогрес или каквото и да е било. Да, ако искате вие да ви е интересна просто тренировката, окей. Но повечето хора знаят много добре, че се стикосваме към базовите неща, към хубавите, към тези, които знаем и как добре върват, нали? Обаче, когато всяка една тренировка стане абсолютно едно към едно,
тогава вече е нелепо. Тогава вече е нелепо. Да, пак можете да видите голям прогрес, повярвайте ми. Дори да правите една година абсолютно една и съща тренировка, стига с храната нали, да си следите нещата и тренировките да прогресирате. Дори да правите едни и същи упражнения. Но е хубаво малко от малко да се разчупите. Имаше един треньор, без да казвам имена, в старата зала. До такава степен му знаеха концепцията наизуст, че те в момента, в който го видят и той само казва, да, започвайте, даже не ги поглеждаш, остави ги там някъде, те си правят каквото си правят цяла година, ма дори той не седи самия там, за да погледне какво се прави и какво се случва. Това вече е нелепо. В този момент аз се чудя не на треньора, а на клиентите. Кои са тия клиенти, които продължават да дават пари и защо? Защо? Той дори не е там, не присъства. Това, че може да дойде през 2 тренировки и да ви покаже абсолютно нещо малко по-различно, никога няма да забравя. Пред очите ми е, даже колегата, ако гледа това видео, много добре ще знае за какво говоря. Въпросният човек даваше на тези клиенти, които са ми пред очите, един кръг беше, от който примерно имаше напади с подскоци, там някои други упражнения. Мини за мини 2-3 седмици, едни и същи тренировки и дойде и каза, сега правим напади с подскоци, но във въздуха ще въртим ръцете. И на нас с колегата ни падна чинето. И тия хора седят и правят едно и също. Аз се изумявам, напак казвам на клиентите, които виждат и продължават да дават пари. Та с това всичко казано. Помислете какъв бюджет имате, помислете какъв тип треньор искате. Не се надявайте, че всичките хубави неща, които казах, че ще ги намерите за 5 или 10 лева. Може и да имате този късмет, но според мен трудно. Ако нямате финансова възможност, намерете човек, който прави групови тренировки с няколко човека, но поне ви обръща внимание и е там, защото пак може да е страхотно. Учи във все пак на някои нови неща. Ако искате много добре да прогресирате, според мен намерете си персонален треньор. Ако искате лично така да ви обърне хубаво внимание. Вижте, и на груповите има много добри прогреси. Не дейте подценявайте. Нищо лошо не казвам към абсолютно никой. Просто всеки един трябва да знае какво дава и какво получава от среща. Това беше за днес. Благодаря ви. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате, да ударите палеца и да напишете коментар това, което искате да говоря. До следващия път.